Игнатов, министър на образованието на Република България, който ще представи Министерството на образованието, младежта и науката. След него да се готви господин Пирински да представи Народно събрание на Република България. Господин Чарчев, заповядайте. Благодаря ви. Вие почти всички чухте вчера доклада. Аз искам само да прибавя нещо към него. Той е доста интересно. Ако си спомняте, премиера на Република България, господин Бойко Борисов, беше преди 2 години тук и една доста приятна тема, която ни беше разбрана от журналистите, това беше за понятието материал. Възоснова на тази дума се генерираха много интересни понятия. Изключително интересни, понеже аз съм генеолог и понеже това е конференция на българските, това е форум на българските училища, искам да ви кажа, че двуезичното обучение, ако едно дете до 6 годишна възраст слуша 2 езика, то е 2 пъти по-интелигентно. То не боледува от инсулт. Ако това не може да стане на 8 месеца, стане до... Значи има 4 класации до 12 години, кога почва да учи на 2 езика. Така че тази инвестиция, която правят тук, те не знаят как повишават и интелектуалното равнище на българина. И то го повишават тук в чужбина. Това исках само да допълна. Тоест, още веднъж искам да кажа, че те вършат невероятна инвестиция, било финансова, било интелектуална, и аз се обръщам към министър Игнатов. Моля ви, доведете и до премиера моите думи, защото тези неща станаха въз основа на неговото посещение тук. За съжаление, още веднъж журналистите неправилно интерпретираха неговите думи. Така. Смятам на тази тема повече за състоянието на българската общност да не говоря. Искам да мина към една друга тема, която за първи път се създава тук. Значи, аз искам още веднъж да благодаря на училището Джон Атанасов, на Асоциацията за училищата извън чужбина, защото те провокираха много неща, които не биха се случили. Още веднъж. Създаването на българския генотип и националната идентичност, втората е създаването на българите в щатите и третото е родословието на Джон Атанасов. Но нека да продължим. В настоящата разработка, значи българския генотип и националната идентичност, се прави пръв опит за обективно разширяване на традиционните граници на понятието българска национална идентичност. Националната идентичност се определя от характерните черти на една нация, която живее на една територия, ползва един език и има общи традиции и обичаи. Тук за първи път се мъчим да разширим това понятие, като в тези маркери, които тук що съобщи, се вкарва и генотипа на българите. Тоест, това е единствения реално и дискретен на величина, която може да определи какво е това българска нация. Какво е състоянието в България? С помощта на Министерството на науката и образованието, вероятно бившето, преди няколко години се създаде един проект, в който се направих опити за класифициране на българския генотип. Но това бяха съвсем пионерски опити. От тогава до сега има невероятно грамадно разширение на това понятие. Искам да ви кажа, че в така наречената генотипа, който се състои от 3 милиарда и 300 милиона бази, е заложен целият човешки род от създаването, да кажем, от чекълчето до настоящи дни. И всичко това може да бъде побрано в една флашка. Като един от българските генеалози имат 2 фирми, които създават възможност за дълбочинно. Това е Family Tree DNA и 23andMe. И аз съм с много щастлив, че имам 1 милион бази, ще ги видите след малко, 1 милион бази. Значи в Чикаго има 3 българи. Тук сме 2, след малко ще дойде и третия. Когато имаш 1 милион бази, ти можеш да се моделираш върху компютър, след 10 години твоите внуци или след 20 години, когато те няма, да те моделират и да разговарят с теб. Това е нещо невероятно. И това струваше само $100, когато беше направено. Така. Какво е важното? България няма разбиране по отношение на този въпрос. Тя има много генетични лаборатории,
но всеки от тях работят много специализирано. Но комплексен български генотип, т.е. личности да имат както мен и човека, който е до мен 1 милион база данни, са много малко в България. Какво е важното? Тази флашка вътре определя моя характер, моята политическа наклонност, моето мислене, неща, които аз не знам за себе си, т.е. знае всичко за мен. А това не е притежание на моята страна България, това е притежание на частни фирми, това е притежание на личности, те в момента борават с него и трябва България да разбере, че българското трябва да принадлежи на България. В тази връзка аз предлагам тази идея, която се зароди тук, първо заради форума се зароди, второ се зароди заради общността. Предлагам на министър Игнатов да я внесе където сметни за необходимо, но какво трябва да се направи? Първо, да си подготви създаването на Държавна агенция Български геном. Защо? Защото това е много по-важно от ДАНС, това е много по-важно от МВР, където се съхранява биометричните данни. Това знае всичко за всеки един, а след известно време може и той да бъде управляван. Затова трябва време. Значи да се помисли. Да се подготви създаването на Държавна агенция Български генотип. Второ, да се създаде и финансира държавна програма Комплексен български генотип, да се обяви конкурс за изпълнители на програмата, да се определи историческия произход на българската нация, да се проучи възможността за прогнозиране поведението на българската нация. Аз искам да ви дам само два примера, които биха ви показали какво значи да имаш генома. Знаете това дело Белнийски, как е често през закрити врати, често се говори за ДНК-то. Когато имаш тук ДНК-то, след него могат да ти определят 100 точки от лицето и могат да ти фотографират образа. Второто случай с комара, искам да ви кажа, в Швеция. Един шофьор качва на автостоп една личност. Тази личност убива шофьора, разследва го. Не е известно кой е. Предполагат, че кой е. И знаете ли как го откриват? Криминалистите под лупа изследват цялата кола и откриват един комар, който е ожилил преди два убийца и по този начин го доказват. Това са само два потребителски примера. Нека тук да ви го кажа. Ето го, 23 генотипа е. Аз имам много големи проблеми с мен от моето раждане. Аз ще ви кажа, ще ви изненадам. Една английска дума е уча 7 или 8 седмици. Защото ако погледнете в 7-я хромозом и в 16-я хромозом, аз имам проблеми. Следващата. Ако обичаш. И ние имаме проблеми. Така, момент. Това е, знаете, че всички хора, Homo sapiens sapiens, се е родил в Африка. Това е пътя, по който той се е мигрирал по земното кълбо. Ако обича следващата. 23NB направи проба на мен и аз помолих двама мои братовчеди също. И вчера ги открих. Трети братовчеди, виждате ли там, трети братовчеди. Това е моя братовчет, това е неговата сестра. Между другото, това е сина на помощник капитана на кораба Ванеса, която потъна в Азовско море. А защо го правя това? Защото има тенденция моя род да има връзка с патриарх Евтимий. И както виждате, без никой да знае за нас, излизаме трети братовчети. По-нататък. Ние сме трети и тук ДНК-то излиза трети. Това е също миграция на жените, ако обичате. Така. Момент. Давай нататък, тук има нещо. Продължавай. Следващия. Няма край. Добре, благодаря много. С това свършам. Министър Игнатов, българската общност и лично аз ви подарявам ноу-хауто на тази идея да бъде създаден Държавна агенция Български геном. Това ще стане много бавно, много трябва да зрее. Затова вчера ви казах, че тук имаме сили, ние с удоволствие бих ви помогнали. Благодаря ви. Благодаря на господин Чарчиев. Аз не искам днешната среща да става само в молби към изпълнителна и законодателна власт, но днес сте дошли тук. Така че ние днес ви виждаме за първи път и за това няма към кого друг да се обърне. Така че обръщате ни сериозно внимание, когато се обръщаме към вас и бихме искали наистина да имаме една ползотворна бъдеща работа.
Министър Игнатов, давам ви думата сега на вас, за да представите Министерството на образованието, младежта и науката. Имате цели 10 минути. Благодаря. Нищо не мога да кажа за генотипа на хората, които работят в Министерството. Но в едно съм убеден, да, това е важно, както агенцията ДАНС и другите неща. Много по-важно е да разберем, че ние, ако независимо от непопулярните мерки, ако не реформираме и не модернизираме българската образователна система от предучилищното, през училищното, университетско образование и системата на управлението на науката в България, броя на хората, които се движат по улиците с безнадежно провиснали рамене и глави, ще се увеличава всяка измината година. Тоест, моето убеждение е, че образованието е основният инструмент за излизане не само от тази криза, а за посрещане на всяка криза. И това е основният инструмент, който според мен е по-силен дори от генетичните предопределения за създаване на една просперираща нация. Проблемът обаче е, че в политическия календар на 2 години има избори, поради което тези непопулярни мерки, те са непопулярни, защото засягат много хора, някакси винаги се отбягват. Така че ще взема това ваше предложение, ще го предам където трябва. Естествено, че това е едно от върховите постижения на днешната наука, но едно друго от времето на Древния Египет е много по-важно. Много добро образование на българите, както е страната, естествено и българите, които живеят извън граница. Към Министерството сега е по този нов начин Министерство на образованието, младежта и науката, младежта дойде от спорта при нас. Аз съм самият по специалност египтолог, бях 2 мандата ректор на Нов български университет, преди това съм бил декан, бил съм шеф на департамент, бил съм цялата стълбица, участвал съм в създаването на университета още от първите му години. Преди това съм работил в Софийския университет, по специалност съм египтолог. Завършил съм египтология в тогава беше Ленинградски университет, защитих дисертация пак като аспирант в Санкт-Петербургския университет, всъщност на едно и също място. Имам една по-дълга и една по-кратка специализация в Оксфорд. И всъщност преди да дойда в Министерството, вече имах добра кариера, тъй като преподавах в Сантьяго де Компостела всяка пролет и имаме много добър договор с Болонския университет, но сега съм извън цялата тази схема. Имам 2 заместника. Единият занимава с средното, предучилищното и училищното образование и още една госпожа, която отговаря за младежките политики. Нямам заместник по висше образование и наука. Аз бях заместник министър по висше образование и наука на госпожа Елена Фандъкова от 19 ноември 2009 година поех поста министър. Мога да кажа, че екипа на Министерството в момента е концентриран върху тази